Първо с един коментар по статистиката. Asian, това може да значи човек от Ливан до Индия, до Китай. Така че Asian включва доста мюсюлмани от Близкия изток. Просто това е начин, по който в САЩ и Великобритания ги записват. И затова обикновено и в Великобритания, като говорят, например, за тези банди, които масово са изнасилвали момиченца, казват Asian gangs. А те всъщност са пакистанци. Да. Второ, Ню Йорк, както много пъти сме виждали, си левее, като всеки голям космополитен град. За мен нещо сравнително очудващо е, че всъщност дори Тръмп няма кой знае каква подкрепа там. Той е от Ню Йорк, Да. Там е Тръмп Тауър в крайна сметка, роден е там, бизнеса му е там. И за мен този град е загубен, честно казано. Не съм имал щастието като вас да отида там, с удоволствие бих, но има ли обръщане тази тенденция? Може би има. Ню Йорк е имал подобни проблеми 70-те с мафията, с букулка, с какво ли не. Успели са да обърнат тенденцията, но както видяхме, 70-те все още и населението е било с доста по-различен профил. Да, с такова население лесно се обръща тенденция. Още нещо, тъй като Тръмп зае тази ниша на популистката ниша в САЩ, чисто политически, аз се опасявам, че демократите ще се обръщат към все по-радикално леви и така чисти социалисти, ако щете исламисти, зелени, всякакви такива радикали, за да се опитат да консолидират някаква база, на основата на която да си върнат властта. Това не е хубаво за никого, включително за САЩ, но и за Европа като прокси, тъй като ние в голяма степен следваме тенденциите. Вижте какво става с демографията, защо белите хора гласуват така. Вашето обяснение. Едно смачкани са от образованието, което получават и от постоянното натякване, че те са виновни за колониализма, за това, че са опресирали черните в продължение на столетия и така нататък. Плюс това, което споменах, че в един метрополис обикновено хората левеят в разбирането. Просто статистически доказано. Интересното е, че всъщност тази таблица показва точно това, което Лушняков каза за черните. И то с доста голям превес, по-голям отколкото белите са гласували за Мамдани, черните са гласували за белия човек Андрю Куомо. Да, много интересно. Потиснатите чернокожи. Потиснатите чернокожи, но всъщност тук има и някакъв елемент на етническо съревнование. Защото тези 60% близо азиатци, така наречени, които са гласували за Мамдани, сигурен съм, че това не са ученолюбиви китайчета, които влизат в Харвард, MIT и така нататък. Испанците конкретно, те бягат от корумпирани и социалистически и несоциалистически режими. Те са видяли какво представлява това нещо. Те бягат също от контрола, който картелите имат в техните страни. И когато отидат в САЩ, не е малка част от тях, които не са обвързани с картелите и с Демократическата партия в някаква форма, всъщност те са по-консервативни от средния американец. Избягалите от Куба също така са доста консервативни. Така че не е всъщност тази политика на демократите да внасят кой да е от третия свят с идеята, че тези хора ще са благодарни и ще гласуват за тях, не работи винаги както те са предвиждали. Факт е, че САЩ в миналото са имали много целева имиграционна политика. Те дълги години са внасяли имигранти от Европа, от определени държави. В един момент при Кенеди, ако не се лъжа, тази политика се промени и започва да внасят повече от Азия, от Южна Америка. Тоест, на теория тази политика би могла пак да се промени. Нещо, за което... Тя започна. Почнаха темпорари банове, определени държави се забранява влизането въобще. Точно така. Тръмп започна, даде заявки, че се прави такава промяна. Не е радикална, но на теория може да стане. Въпросът е, че
те откъде ще си внесат хора, които да искат да живеят в Ню Йорк и да обърнат на Ню Йорк демографията. Не мисля, че има откъде. Но пък това е пример и за нас в Европа. Как да построим нашата имиграционна политика, тъй като щем, не щем, работна ръка няма. И вече виждаме и в България, че се внасят хора, например, от Средна Азия. Да. За Израел нещо. Те явно също са бели супремасисти, като в Ню Йорк, тъй като дяла на арабското население в Израел също се покачва последните десетилетия и всъщност арабите стават повече от евреите. Доста некадърен геноцид. Да,